Здравейте, драги приятели! Аз съм Георгия Маринов от Flashgate и днес ще си говорим за самочувствието в бизнеса. А, самочувствието по принцип е нещо много важно, много важна тема, но исках да поясня няколко неща и да ви дам няколко съвета за това как а, можете да му влияете първо и как то пък може да влияе на вашето бизнес развитие. Да започнем от там колко е важно самочувствието. А, не, всъщност, извинявайте, да започнем от там да разберем какво е самочувствие. Защото много често самочувствието е бъркано с егото. Голяма грешка е това, а, да си оперен, да се да опитваш да се налагаш, това е его. Да си сигурен в себе си, да си спокоен и да си самоуверен, това е самочувствие. Правил съм и други видеа, затова няма да задълбавам толкова върху разликата между двете неща. Мисля, че съм правил видео за това, но помислете го. Тук говорим за самочувствие. За това как ти си самоуверен в това, което си. На първо място трябва да знаеш какво си. Нали? А, много хора имат всички имаме страхове, не много хора. Всички имаме страхове, всички имаме притеснения, всички ни е срам от нещо, което някога сме правили и това сваля нашето самочувствие. А, допускали сме грешки, опарвали сме се някъде. Това ни кара да се чувстваме несигурни. Нали, ако ти се опариш веднъж на котлона, няма да се чувстваш толкова сигурен следващия път да го пипнеш, така когато виждаш, че свети червено. Не си сигурен. Не си самоуверен да пипнеш пак котлона. Но, ако ти направиш един омлет и той се получи добре, ти си по-сигурен и по-самоуверен следващия път, когато решиш да направиш не само омлет, а каквото и да е друго нещо за хапване. Защото ти вече имаш опит в това и вярваш, че ще се справиш добре на база предишен опит. Тоест, не е само въпрос на, както някои гурута обясняват, повярвай и можеш. Да, това е до някъде така. Но за да имаш истинско самочувствие, а не просто да кажа в облаците, твоето самочувствие и твоята самоувереност трябва да бъде базирана на предишен опит и той действа като доказателство за това, че ти наистина можеш. Тоест, първо трябва да направиш нещо, за да имаш самоувереност, че можеш пак да го направиш, да прехвърлиш тази увереност върху същото или друго подобно нещо в бъдещето. Давам ви пример. Замислете се как някои хора, тук се говорим за бизнес и маркетинг и креативност. Затова, ако обърнете внимание на хората, които никога не са имали бизнес, то не е защото те нямат добри идеи. Или защото нямат добри дарби и способности да менажират бизнес, а е защото те нямат самоувереност и самочувствието, че могат да стартират един бизнес. Сега, това да имаш самочувствието не гарантира, че ти ще си успешен. Но преди да бъдеш успешен или неуспешен, ти трябва да опиташ да направиш нещо, нали? Няма как да ти е гарантиран нито успех, нито провал. Ако ти не опиташ да направиш нещо. Но за да го направиш, за да опиташ да го направиш, ти първо трябва да бъдеш самоуверен достатъчно, за да го стартираш. Малко е философско, малко е психологическо, но това ми е идеята. Затова искам да задълбая в тази тема. И когато ти искаш да направиш нещо, което никога не си правил до сега, много често хората грешат в следното. Те се прецелват ако ти по принцип правиш нещо толкова трудно в ежедневието си или толкова трудно и после толкова трудно, толкова трудно, толкова трудно, толкова трудно и утре реши да направиш нещо толкова трудно, какво ще стане? Ще катастрофираш. И твоето самочувствие ще спадне. Ще си кажеш, ето опитах, забатачих и ако работата, повече не. Добре, нека те представя друга идея. Ако твоето ниво на а, трудност, на нещата, които правиш, на проблемите, с които се срещаш в ежедневието е това, не отивай тук. Ела тук. И играй между тук и тук, тук и тук. След това това го елиминирай. Оти на по-високо ниво. Тук и тук, тук и тук, тук и тук. Тоест, качва една, едно стъпало по-нагоре и се задръж за известно време. За да се почувстваш самоуверен, че имаш контрол над ситуацията и знаеш какво се случва, преди да се качеш още едно стъпало нагоре. Понеже сънът ми е 5 годишен, ми е много ясен спомена за това, как той се качва по стълбите като по-малък и как се качва сега. Когато беше много малък, той се качваше лазейки. Сега, а, след това се качваше с единия крак, стъпва с двата крака на стълбата, той малко се поклаща, когато се почувства сигурен, тогава качва един крак на следващата стълба, надига се и пак с двата крака стъпва, балансира малко, стабилизира се и тогава стъпва на следващата стълба. Но след като примерно половин година или една година се е качвал така, идва момента в който той става достатъчно самоуверен и достатъчно трениран, че да може да се качва с един крак на всяко стъпало, без да спира, както го правим възрастните хора. Но забравяме, че всеки един от нас е бил малък и е започнал по този начин. Тогава защо се опитваме да правим големи промени в живота си или да стартираме някакви много сложни бизнес идеи, без да сме балансирали първо на една фаза. Да сме установили къде сме, какви са текущите проблеми и как да ги разрешим преди да стигнем до следващото стъпало, защото ако не ги разрешим, там ще бъде по-трудно. В този момент някои хора се сещат за така наречените шорткъти или трикове, които са голям проблем. Не, аз измисли как да прескоча тази фаза. Страхотно, само че, пак ще ви дам а, пример с сина ми. Той играе, пуска му разни образователни игри на таблета или на компютъра, примерно. И те са с всяко ниво. Напоследък му пускаме ни логически игри, в които няма нужда аз да му обяснявам нещо. Той просто сам разбира кое, как трябва да премести, за да постигне целта. Но всяко следващо ниво е по-трудно. И той стига до някакво ниво и ми казва, тате, помогни ми да го мина. И аз му казвам, не, ако ти помогна, няма да можеш да минеш следващото. Защото. Трябва да го разбереш, а ти няма да разбереш как съм ти помогнал и няма да можеш да приложиш това знание в следващото. Не, не, помогни ми, помага му на следващото ниво пълен букаш. Защото не е постигнал самовереност на това ниво, за да може като стигне до следващото, да има някаква основа. Самоверността и самочувствието се изграждат вътре в нас. На база това какво правим и какво сме постигнали. Когато ние наберем инерция и правим, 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 нашето самочувствие се покачва. Това е страхотно. Там трябва да внимаваме с това, егото ни да не се покачи, защото това е проблем. Самочувствието е истинската себеоценка. Егото е това, което претендираме да сме, като много често не сме. Хората, които са, както казах в началото, много оперени, много надъхани, опитват се да мачкат другите, много често те страдат от изключително ниско самочувствие, но високо его. Хората, които са по-реактивни, отговарят рязко, бързо, а, взимат бързи и грешни решения. Те не са самоуверени. Въпреки, че могат да изглеждат като самоуверени, защото много бързо взима решението, но то после е погрешно. Значи той не се е базирал на опит, а неговата самоувереност идва от егото му, което му казва, че той може. И самочувствието ти казва, че ти можеш, но егото ти казва, че ти можеш просто защото така. И просто защото така не е достатъчно, за да успееш в нещо. Затова изграждането на самочувствие при хората, особено които са с по-низко самочувствие, те трябва да разберат, че е процес. И също така е нещо важно, защото без самочувствие ще имате много трудности. Ако ти нямаш самочувствието, например, че твоята услуга или продукт има някаква стойност, много трудно би могъл да го продадеш. Аз имах такъв проблем. Когато започнах да се занимавам с бизнес, на мен ми беше много трудно да продам услугата си. Става въпрос за фотография. С това започнах. Това ми беше първия бизнес. А, чисто и просто фотография. И ми беше много трудно да взимам пари от хората, защото за мен беше удоволствие да. Предоставям тази услуга. Такова удоволствие, че някакси не чувствах, че заслужавам пари, тъй като аз се забавлявах. Но хората оценяха работата ми. Аз обаче се взимах малко пари. След това разбрах, че качеството, което аз предлагам, реално струва доста повече. И ако аз поискам това, което заслужавам, да, трудно ми е, трудно ми беше, но пречупвайки този страх у себе си, тази липса на самоувереност, няма какво толкова да загубя. най много да загубя някой клиент, който да ми каже, о, много си скъп, не искам да работя с теб. Но пък ако ми плати, тогава означава, че аз съм се балансирал на едно ново ниво. Защото предоставям качество и взимам пари, които отговарят на това качество, но тези пари са повече, отколкото преди това съм мислил, че заслужавам. Направи го. И не само, че го направих, аз го правя постоянно. Постоянно вдигам цени на определени неща. Защото аз постоянно ставам по-добър в тези неща и мога да предоставя по-добра услуга или продукт. И това вдига на цени, повишава моето самочувствие. Но моето самочувствие е повишено, защото аз вече имам повече опит и съм се сблъскал с повече проблеми, които мога да разреша за следващия клиент. И в същото време, когато поискам повече пари, този нов клиент разбира, че аз съм по-самоуверен. Но има много хора, които искат повече пари, просто защото аз искам повече пари. Или защото са видели, че друг иска повече пари, тогава и той ще иска толкова пари. Но не успява. Защото неговата самоувереност да иска толкова пари не идва от опита и от количеството проблеми и магнитута на, на проблемите, които е разрешил. Така че, квоята цел трябва да бъде. Ако говорим за цени, ти постоянно да ги покачваш, ако постоянно подобряваш услугата или продукта си. Това е нормално и логично. Първият страх, който идва е, ами ако не се получи, ами ако откашат, ами ако не се съгласят. Ето тук е егото. Защото какво ще стане? Ще се почувстваш зле, ще се почувстваш, че струваш по-малко. Добре, ама ти може да струваш по-малко. Разбираш ли? Но ти не знаеш, защото ти взимаш много малко примерно. Или ти можеш да си мислиш, че струваш много, но реалността е друга. Така че, когато ти правиш тези опити, ти калибрираш себе си, калибрираш себеоценката си. Тогава имаш една реална себеоценка. И с времето, виж какво става със самочувствието, с времето имаш такова самочувствие, че това някой да ти откаже, защото се поискал прекалено висока цена, не го приемаш като обида. Ако го приемеш като обида, значи имаш проблем с егото. Разбираш ли? Ако ти се почувстваш обиден за това, че някой не се е съгласил на тази цена, имаш проблем с егото. Ако ти имаш правилното самочувствие и разбираш, че 10 клиента са ти платили 100, но този не иска ти плати повече от 50, ти разбираш, че просто проблема е, че този човек не е за теб. Този клиент не е за теб. Той е за малко по-бюджетна услуга, която примерно ти не искаш да му предложиш. Или не ти е хрумнало да му предложиш или не можеш да му предложиш поради някаква причина. Значи, той е за друг професионалист, а не е за теб. Ето това е начин на мислене, базиран на самочувствие. Аз нямам нищо против този клиент, той няма защо да има нещо против мен. Просто неговите нужди. И неговите финансови възможности в момента не са на необходимото ниво, с необходимия баланс, за да мога аз да го обслужа правилно. Това е вътрешен диалог и вътрешен отговор, базиран на самочувствие. Но, нека ти дам пример за нещо, което е базирано на его. Този простак си мисли, че с никакви пари аз ще му работя. Това няма да стане. Аз не съм някакъв баума. За какъв си мисли той? Че да ме подценява така? Ето ти си обиден, ти си наранен. Нити. Егото ти. И не самочувствието ти. Егото ти. Така че колкото по-високо его имаме, толкова по-уязвими сме ние. Затова казах в началото, че е много важно да разграничим самочувствие от его. Когато ние работим върху самочувствието и това как да го повишим и върху егото и това как да го понижим, ние откриваме по-правилен баланс вътре в себе си и разбираме каква е реалността. И това е много важно за хората, които са предприемачи и искат или имат добри идеи, искат да създадат добър бизнес, добра услуга да предоставят, добър продукт да предоставят. За да могат да го направят, те имат нужда от тази калибрация. И от това необходимо ниво на самочувствие. Аз мога да направя това. Защо можеш? Обожавам, когато а, съм в консултация с някой онлайн, а, обожавам да задавам такива въпроси. Добре, ти защо се мислиш, че някой би си купил това от теб? Аз... Видя ли как го зададах въпроса? Леко е закачливо, но разбираш, че аз не целя да те обидя. Но целя да усетя къде ти е егото. Ако ти реагираш обидено или започнеш да се защитаваш, значи имаш проблем с егото. Ако кажеш, не съм се замислил, не знам, значи нямаш проблем с егото, но не си го обмислил. Хайде да го обмислим. Или пък, представи си, че имаш правилното самочувствие, правилния опит и ниско его. Ти би казал, виж, много е вероятно много хора да не оценят това, което предлагам на пазара. Обаче, тези, които са с този, този и този проблем, те нямат друга опция, в момента. И аз им предлагам нещо, което е много изгодно и в дългосрочен план би им спестило много пари, давайки им много по-високо ниво на сигурност от това, което те могат да намерят в момента на пазара. Вау! Вау! Тук не усетих его. Тук усетих високо самочувствие, аргументирано на база проучване и яснота. Затова обичам да задавам такива въпроси. Защо? Защо се мисли, че някой би го купил? Защо мисли, че някой би платил за това? А не мислиш ли, че... Никой няма да си купи такова нещо? Нали мога да бъда по-провокативен, ако искам? Мислиш ли, че някой ще го купи това? Така мога да тествам егото на човека, за да знам как след това да му говоря и какви съвети да му дам върху какво да работи, за да стане по-добър в това, което прави и да има по-голям шанс да постигне целите си. Съответно, понеже много хора се изненадват, когато се свържат с мен за консултация, за, за бизнеса им, а, си мислят, че ние ще се говорим просто за, да, да знам, приходи, разходи и как да си подобрят концепцията. Не, има още по-важни неща, които стоят в основата и аз започвам от там. Започвам с изслушване и след това провокативни въпроси. Добре, а, друг провокативен въпрос който не звучи толкова провокативно. А, каква ти е печалбата? А, ми продал съм... Елико... Не, не, не. Печалбата. Това предвид. Имам предвид. Колко те струва да го направиш и на каква цена го продаваш, след това, изваждайки а, разхода от прихода, какъв е резултата? Минус 5 лева, плюс 12 лева, може да му кажа в пари, може да му кажа в проценти. Там също измервам опита на човека и колко реалистично преценя нещата. Един човек със самочувствие може да е допуснал грешката да не е направил тези измервания и изчисления правилно, но след като му подам този сигнал и му задам този въпрос, той веднага ще започне да мисли в правилната посока. Но човек с, с ниско самочувствие и високо его, той ще реагира така, съедно аз се опитвам да го обидя или да се закачам с него. Тогава аз разбирам това и започвам да подхожам по друг начин, за да му помогна наистина. Защото аз нямам проблем с това някой да има високо его, но се опитвам да му помогна да види нещата от друга перспектива и да разбере защо аз може би съм го обидил за момент. Но съм го направил с цел да му помогна и да го накарам да се замисли. Така че самочувствието е изключително важно, но това как го изграждаме също е толкова важно. Нашето самочувствие трябва да бъде високо, но реалистично. Не по-високо от това, на което наистина сме способни. Ако то е по-низко, ние автоматично губим. Губим пари, губим възможности. Дам и друг, а, още по-труден казус, в който не можеш да различиш его от самочувствие. Имах един познат американец, който много обичаше да ме вика на някакви интересни ивенти с известни личности. А, тогава живях в Барселона и много често ми казаше ела на откриването на е какво си заведение, там ще бъдат хора от а, националната телевизия, в смисъл като гости, не като че ще снимат с камерите и ще правят репортажи. А, политици и така. Елата е запознае с някои хора. И аз отивам. Той решава да ме запознае с някой и ми казва: Това е кой си, Той е, примерно, продуцент в рекламна къща. А, прави това и е това. Обръща се към него и ми казва: Това е Велик Маринов. Той има еди колко си последователя, еди какъв си бизнес, еди какви си маркетинг стратегии развива. И аз автоматично се чувствах като, се чувствах като а, прехвален. Той не казваше нищо лъжливо. Просто представяше най-добрите страни на, на реалността. Най-хубавите неща от мен. И аз му казах, веднъж човек, моля се, много е неудобно като ме представяш така. Няма да го забравя това нещо, наистина се чувствах неудобно. Той ми каза, виж какво? Аз се запознавам с важни хора, защото така не в такова обкръжение. Тези хора нямат време. Нямат време да те опознаят, да излезете пет пъти на кафе и да вечеряте два пъти, за да разберат всъщност ти какво правиш и дали си ценен за тях или не. Ако ти не можеш да се представиш, аз те представям. Ако не искаш аз да те представям, представя си ти. Но го направи правилно. И тогава ми свет на исках. Той всъщност не ме прехвалва. той, ми, той казва истината за мен. Релевантната истина. Какво правя, с какво се занимавам, с кой съм работил и какви цели постигам. Да, неудобно ми е да го кажа, но това е важна част от работата ми. Аз трябва да имам самочувствието да мога да го кажа, защото е истина. И започнах да го казвам. Здрасти, здрасти. Аз съм Петър. Здрасти, аз съм Юлян. С какво занимаваш? С това и това. Добре, а аз се занимавам с това, това и това работил съм с тези тези, в момента работя с тези тези, правим това и това. Оттам ти гарантирам, че ще тръгне един много по-качествен и пълноценен по разговор, ако го направиш правилно, за да не звучи егоцентрично, а да звучи като просто представене, но ясно представене, оттам ще потръгне много по-продуктивен и релевантен разговор, от който и двамата ще излезете с удоволствие, просто ще се тръгнете и ще скажете, колко интересен разговор проведох, за колко важни неща говорихме и какви важни неща планирахме. Защото вече ще сте планирали да се чуете и да започнете да работите по нещо заедно. Ето така се намират клиенти. С самочувствие. Но понякога трябва някой да ти каже, че трябва да имаш по-високо самочувствие. И някой понякога трябва да ти каже, че имаш прекалено високо самочувствие. И да го калибрираш. Няма лошо това. Задайте ми някакви въпроси, ако е имало нещо неясно в това видео, с удоволствие ще ви отговоря и дори бих направил друго видео, ако има нужда от допълнителни пояснения. Аз съм Илиан Маринов от Flashgate, съвсем скоро ще се видим в следващото. До скоро!